Към катастрофата от вчерашния ден бизнесменът Ивайло Пенчев падна с малкия си частен самолет. Той е настанен в неврохирургията в Пирогов без опасност за живота. Причините за инцидента още се изясняват. Мой гост в студиото е Ангел Борисов, бивш главен инспектор към безопасността на полетите, към Министерството на транспорта, ГВА, но преди да коментираме, нека да си припомним фактите до момента. 3 минути на телефон 112 е получен сигнал за инцидент на летище Лесново край София. Малък двуместен самолет се е приземил аварийно минути след излитането си. Пилот, който го е наблюдавал от земята, нали, му е дал указание, за да е отпусне нослето, нали, цел каза да увеличи скоростта, защото вижда, че той зависва по едно време, едно като хеликоптер, просто няма постъпателна скорост. И каза, вижда, че отпуска носа надолу, но следващия момент самолетът се срива, удря се на лявото полукрило и оттук натам вече се провлича по пистата. Инцидентът става на заход към приземяване при силен вятър от към гърба, казват експертите. Пилотът Ивайло Пенчев сам подал сигнал, че нещо с машината не е наред. Малко след излитането докладвал, че тягата на двигателя намалява и за това ще се връща на пистата. Повреда в техниката е една от версиите, по които работят разследващите. Самолета има поражение по него, но не би трябвало тези поражения да са причина, но не е бързам да дам никакво мнение на този етап, защото тепърва предстои да се изследват всички възли агрегати, както от управлението на самолета, така и от конструктивната му цялост, така и от двигателя. Обект на проверка ще бъдат не само документите на машината, но и качеството на горивото, състоянието на отделните системи, както и общото техническо състояние на самолета. Господин Борисов, както видяхме от репортажа, в момента разследващите работят по абсолютно всички версии, но според вас нарушение има, човешка грешка, технически проблем или и двете? За какво става дума според вас? Окончателно причината ще бъде оповестена след като се прегледа документацията на самолета, неговата изправност, изправността, документите на пилота също. Те имат свидетелства, имат всичко, но на определени периоди преминават на контролни прегледи. Самолета, съответно и пилота, не е летял от зимата, откакто започна карантината. Т.е. от 3-4 месеца нито самолета, нито пилота е бил във въздуха. Има съмнение за загуба на тренинг. Самолета трябва да бъде обслужен предварително сериозно, да се прегледат масла и така нататък. Пилотът сам ли има ангажимента да направи всичко това? В случая той е и собственик, и пилот, и командир. Той решава абсолютно всичко преди и след излитането. Той е задължен да си направи този технически преглед, но е задължен да направи и полагащите се регламентни прегледи преди това. Тоест отговорността изцяло, за техническата изправност е изцяло негова. Както за техническа, така и за летателната, изцяло на командира, т.е. на Пенчев. Добре, а каква е възможността, ако няколко километра преди самолета да стигне до летището, двигателят откаже, както вероятно се е случило в този случай, каква е вероятността пилота абсолютно успешно да пилотира самолета, да има аварийно кацане? Прави впечатление, че дори първичната информация, която се подава от пилота в Пирогов, не съответства на реалната обстановка в летището. Какво той съобщава на лекарите, че има проблеми с двигател, обажда се на кулата, след което самолета тръгва надолу и пада в горичка, удря се в дървета. И какво нещо е изобще, което не е така. Той прелита оградата, той в деквакто пада вътре в летището и закача земята с едното крило. Тоест тук с загуба на памет, аз мога да го кажа, той има проблеми, може би при самия удар има и други наранявания. Той има множество наранявания вследствие на което беше в шоковата зала и продължава да бъде опериран. В случая, така както имаме очевидци от земята, той е имал проблеми още със самото излитане. Самолета не е имал необходимата тяга при засилването още. Защо се получава така? Прочитайки метеоусловията и бюлетина преди това, оказва се, че той има сериозен гърбен вятър още с излитането. Какво значи гърбен вятър? Гърбен вятър, зад гърба на пилот. Зад вятър самолет. Е духа в опашката. А самолета излита, когато обтичането е в крилата от към носа. Тоест, тягата, която повдига самолета, въздушната скорост, се изважда с
обратната тяга, така да я наречем, гръмния вятър отзад. Тоест при едно 6-7 метра в секунда гръбен вятър, т.е. отзад, той ще загуби скорост 30-40 км по-малка, дори може да не излети. Добре, след като пилотът знае, че има такъв вятър въобще, той как избира курса? Как получава разрешение за полет? Как се извършва навигацията? Знам, че пилотите на тези малки самолети трябва да се съобразят с полетите и маршрутите на големите самолети. Тези самолетчета са изключително чувствителни по страничен гръбен вятър, изобщо метеоусловията. Само ще отворя една скоба, самолета голям Ил-18, който катастрофира на Софийското летище с Паша Христова, по същия повод, т.е. също срез на вятъра, т.е. пулсираш вятър, който променя посоката си и направлението, силата непрекъснато, така че това дори оказва влияние на голямите самолети. А тези малките самолетчета, които излитат 100-150-160 км от пистата, като извади гръбния вятър 30-40 км, той се оказва, че едва на края на пистата е отлепи, я не отлепи. Означава ли това, че пилотът е подценил възможния риск и ситуацията? Това означава, че все пак той е допуснал компромиси. Той не може да не знае, че това вятър е пулсиращ, че са му дадени тия условия. Той спокойно може да отиде от другата страна на пистата да му се яви този вятър насрещен, т.е. да му е плюса. Но и най-добрите пилоти при определени условия, може би бърза за някъде, аз не знам точно за къде е тръгнал, но той просто пренебрегва този параметър. Пренебрегва, който се оказва в последствие. За щастие, състоянието му е стабилно. Това е информацията, с която ние разполагаме от Пирогов. Но това, което е тревожно, е статистиката. Само през изминалата година е имало 6 подобни инцидента и те са били с фатален край. Случаите зачестяват. Вие как си го обяснявате? Да, аз взех отношение по всеки един. Най-голямата катастрофа беше в Македония. На връх до Скопие близо, която загина цяло семейство. Все пак тези пилоти са с летателни книжка, разрешение като любител. Те добиват сравнителен опит с годините, но за тях е характерно на определени моменти от полета в началото или към края допускат различни компромиси или не съобразяват точно обстановката метеорологичната с реалните условия. Те друг път са преодолявали тези препятствия, но има един момент, в който, както казват, детенце за водичка, първи, втори, трети е счупи стомната. Тоест, не трябва никакви компромиси да се допускат. Безопасността на полетите трябва да е 100%. Един такъв самолет колко струва? Това не са чак толкова скъпи за бизнесмени от ранга на нашите колкото по-голями. Колкото една скъпа кола, вероятно. Да, 150-200 хиляди евро струва. Той е двуместен, малък самолет. Това са от най-леките. Обикновено за лични нужди се използва, за бързо придвижване. И такива, между другото, си говорихме, че от 2015 се произвеждат и в България. Злобяват се по-точно. Но в случая не става дума за самолет, произведен у нас. Имаше съмнение дали е произведен тук, но дори даже да е произведен в България, няма отношение катастрофата към случая. Случая е гръбния вятър, който той решава да се върне обратно, променяйки посоката, той пак му се явява в гръб отзад. Затова той усеща, че самолета пропада, нема съответната тяга, решава да казва аварийно, но странично, ако вятъра се усили, ето както е случая, закача с крилото. Благодаря ви. Благодаря ви за този експертен коментар. Ще проследим развоя на тази тема.